Здравейте хора! Днес ще ви покажа как да си изтеглите мод. Аз съм влязъл в SkyDAS. Избрал съм си мод и ще ви пратя, ще има линк в описанието за сайта. Долу ще видите едно download. От него ще видите ще има едно download here exe и вие трябва да го отворите, за да ви се изтегли. И когато ви се изтегли, го отваряте, изпълни и то трябва да ви излезе едно нещо. Аз това съм се го изтеглил. Вие трябва да снимете стал мод. Ето, вижте. И ето. Готово. Сега ще пуснем Майнкрафта и ще ви покажа. Вие ще имате едно Forge и на мен ми е 1.8, а на вас може да ви е за която версия сте си изтеглили. Влизате си в Майнкрафта. Ще изчакам да зареди. Чакам да зареди. Е бавно, защото ще си изтеглили мод или да ви забие на мен. Това ми излиза, защото имам друг мод. Отваряте мод и търсите мода, който сте си изтеглили. Ето го. Влизате в вашия свят и се наслаждавате на мода. Ето тук ето го мода, който аз изтеглих и искам да ви покажа този жезъл. Вижте какво прави. А този пуска нещо като глава на Уидър. Искам да разгледам и другите жезли. Какъв е? И този също е як. Този не съм го видял. Този пуска пак някаква светкавица. Тук има още жезли. Доста са. Ако си изтеглите същия мод, може вие да ги видите. Според мен са доста яки. От това расте природата. Това е нещо за заледяване. Не знам защо. Това е за жезъл за копаене. Много странно. Това не знам какво е. Взима, чупи тревата. И то доста бързо. Това... не знам какво е това. Това те телепортва. Доста е яко. Това ще увеличава кръвта, но аз в момента съм на креатив и това прави нещо като път. Яко е, според мен. Това какво е? Ясно.
може да е това какво. Това е като това. Така си мисля. И това беше от мен. Не забравяйте да се абонирате. И до